времето да ни разяснявате, е чистия въздух. Една така болна ваша тема, заради която по много груб начин на онзи ден на последната сесия направи впечатление, ви изключиха микрофона. На дама, в момент, в който говорите много интересни неща въобще за въздуха на Пловдив, в един момент ви изключиха телефона, което е прецедент, може би, в работа. Ами на мен не ми се беше случвало до сега със сигурност. Да. Скандалното беше това, което казвах, а именно, че по време на приемането на отчета на кмета за какво е направила общината, най-общо казано, да го обясня по по-прост начин. Какво е направила общината, за да подобри качеството на въздуха? Такова нещо се коментира веднъж в годината, т.е. това е най-важният ден реално в Общински съвет, в който, нали, темата въздух отива на начално място, на първо място, и точно в този момент аз като се огледах, в залата нямаше кмет, нямаше заместник кмет по транспорт, нямаше заместник кмет по екология, нямаше заместник кмет по строителство, нямаше главен архитект. Тоест това за мен е скандално, защото това са хората, които в техния ресор е да изпълняват всички тези мерки, които ще ни помогнат ние да подобрим качеството на въздуха в града. И точно в този ден за мен това беше показване на незаинтересованост от страна на управляващите, и това, което също казах, беше точно това. И може би наистина бях емоционална и говорих по-дълго, и затова ми изпряха микрофона, което за мен пък беше опит да ми да ми бъде затворена устата, най-общо казано. Въздуха става... Едно време. Значи 2010 година по закон, ако мога да го обясня, дано имаме време, то не остана. Не, ще остане, имаме време. По закон, още 2010 е трябвало да достигнем определени параметри на показателите. Фини прахови частици, азотни, те са много дълги, сложни измервания, които ги правят в Пловдив. Ние трябва да постигнем определен вид параметри. Тези параметри ние още не сме ги постигнали. 14 години по-късно. Имайте предвид, че това е закон. Значи 14 години общината нарушава закона за чистотата на атмосферния въздух, като не ги постига тия параметри. Отдавна, нали, общината беше осъдена за мръсен въздух, както знаем от граждани и така нататък. Тоест, аз това, което казах и в зала, вече имам едно цяло поколение. Днешните седмокласници от 3 матури, те учат в условия, които е трябвало да се родят в тях, разбирате ли? И още не ги постигаме. Тоест, и това продължава и продължава. И всъщност въздуха е опасен. Добре.